Европейската централна банка вече неколкократно повишава основните си лихвени проценти и Федералният резерв на САЩ дори е по-агресивен в тази политика и съответно повишава още повече лихвените си проценти, включително Федералният резерв на САЩ буквално преди часове повиши с още 0,25 пункта основните си лихвени проценти. Това, което всъщност интересува по-голямата част от хората, именно от трите компоненти, които са в Европейската централна банка по отношение на тези лихвени проценти, е рефинансиращата компонента, което означава, че кредитирането, независимо дали става въпрос за жилищно, потребителско или бизнес кредитиране, зависи от този компонент. Всъщност България рано или късно трябва да се присъедини към този процес. Насякъде вече се повишават основните лихвени проценти. Това ще последва и в България, не само от страна на БНБ, но и от търговските банки. А това е начинът, по който трябва да се забави и охлади икономиката, трябва да се намали кредитирането, съответно парите да станат по-скъпи. В момента парите са прекалено евтини, това е благодарение на включително и на пандемията от коронавирус и безпрецедентните стимули, които централните банки и правителствата изляха в икономиката, парите просто станаха евтини. Това е причината да имаме инфлация от двуцифрени проценти, които в България се забавят с по-малки темпове, отколкото в Европейския съюз. И не се знае всъщност на фона на големите разходи, които имахме през януари, дали няма да продължим с темпа на инфлация от тук нататък. Но това е процесът, който ще продължи така или иначе, с повишаване на лихвените проценти, включително от търговските банки, включително от централните банки и преминаването през някаква форма на рецесия, тъй като вече прекалената намеса на правителствата, включително и на правителствата в Европа, включително и на българското правителство, което и да е то, малко изкривиха понятията за рецесия. Всъщност ние трябваше да бъдем в рецесия още през март месец 2020 година, когато коронавируса удари с пълна сила, пазарите си сринаха, икономическата логика беше тогава, всъщност за 2 месеца имаше такива показатели, индикации, да влезем в рецесия. Правителствата просто решиха, че няма да допуснат влизане в рецесия, напечатаха едни пари, вляха ги в икономиката под формата на стимули и подкрепа за всякакви бизнеси и компании и съответно се стигна до момента, в който рецесията беше отложена на цената на инфлацията.